Коледен гъдел. Рубинен дъх се носи на канела и безброй въпроси. Суета в домът настана, кой паричка в питка хвана. Гъдел коледен вълнува, всеки с нещо се шегува. За децата по телхата дядо Коледа сбъднала мечтата. За големите в нощта обичта дойде с мъдростта. На здравица 12 час, с обич вдигаме за вас. Под снежинките на двора вал се носи без умора. Под звуците на виртуоз цигулка, танцувайки целунах твоята бузка. Снежинките вълшебни в този час се сипят, букети от заря в небето литват. Нека коледният гъдел в деца ни пак превърне. Свята нощ строи магия, добро във всеки да открия. Връща вярата в доброто на детето, старец беловлас. Написа и прочете за вас Лили Алексова. Поздрав за Коледа и Нова година! Бъдете здрави!